И здравейте отново, хора, съм Golden Whale и днеска се завръщам с поредица на League of Legends. С Готфри. С Гана. С Гана, чул Готфри, бе. Ами днеска Готфри игра с нас. What the Явно. fuck, какъв е то седна око? Ексаска. Какво? Кажи аз как се казвам и ти как се казваш. Аз съм Светката Фатала, ето Катерина. Аз съм Светката Фатала 2. Той си избрах Серап. А ти кажи? Катерина. А, да. Защото ми беше not connected. Аз съм вече почти на 100. Напишете в коментарите дали Каталина е слаба. След цяло отговорите са да. Не, да. Да, бе, Катерина е много слаба, нали? Много слаба. Не е вярно. Там да си играхме нова се едно и направо ти я скъсах. Ами е Ксераф, зашли ме тя, те я пускам ти четвърта магийка, бам, умираш. Не е вярно. Ще остана на Ай, мой половина. Каталина и от другия отбор. Да, бе, видях. Ти се срещу нея, да знаеш. Каталина срещу Катерина, кой Да, ще... наистина, мога да бъда Чуй, срещу нея. човек, Каталина срещу Катерина, май тази с по-големи цици ще победи. Май си ти. Май да. И сега ще ги увелича, ще Окей. рисувам малко повечко. Аре, само теб чакаме. Мен ли? Да. Не, чакайте и още един, сигурен съм. Не, само тебе чакаме. Ми ще набавим компютър сам ми. Ще го Аз преинсталирам много скоро. бавен. Готов. Не, още на На 100% съм. На мен ми 98, влиза. 99, 100. Така. Айде, бе. Не почваме. Знам. Ризи, така. Една минута мълчание. Какво беше? Една минута Трябва мълчание. нека влизър да отлеже едно такова, че на мен обрях си един с ръки в началото. Един лицар с една ножи зареже едно такова червено и те почва игра. Той е нещо като мод, май. Кое, Не бе? знам. Аз съм отгоре, ли? Да, аз си отгоре вляво. Телепорт. Тука ли? Да, Сам ли съм? да. Ама нали у нас да е с мен? Хрито трябва... Нищо. Хрито трябва да е с теб и ето идва. Ето идва. Сега тук е една така. Аз ще скрия в тревата. Чакай, За Бачка кеп. на зръко е така. О, Катерина срещу Катерина. Знам. Ох, майка. Кой ще победи? Май Катерина. Хвърляме си ножки. Катерина. Давай. Тя не идва при мен. Нищо някой друг дойде при теб. Сега ще хвърлим пак Как ножки. е? Кой ще дойде при Светката в фътъла? Хвърляме си ножки, може да умрем наравно. Човек, как е? Отидете при Светката в фътъла 2. Хвърляме си едновременно ножки. Може да умрем заедно. Не те разбирам, ама айде бе. Чакай малко. Моля се, напиши им. Глей! Отдолу трима, отгоре нито един. Аз. Кой нас дойде едната? Ето идва. Най-после. Катарина, преби Катарина. Ама стилям се еднакво. Стилям се едновременно. С ножки. Ахри бяга от тука. Аз пък не виждам абсолютно никой отгоре. Ахри бяга Значи, от тука. само да дойдат минаните и бием. Бягай. При мен само да дойдат минаните и бием. Не, при мен веднага умирам и не те лъжа. Гад силният е некъв телепортер. Умираш. Но пуснах май огънче. Ако нас без мен да го бием, тя нали тъпа не дойде. Ох, та са хилна, бе, бас. Тя не дойде, нали? И тя не сложи игнайта, бе. И чумна. Ако без дойде, имам време да съм жив. Дай, аз трябва ще реколна, защото в базата трябва да скупя едни неща.
Забравих да скупя в началото. Майко, за малко. Е, това ми е... Долу. Не! Стринкет. Го взимам. Аре, хора, Да. толкова се слабваме. Какво ще я взема? Ми нямам пари. Нямам пари за нищо. Ай, тръгвам. За... За това. Ще купя и това. Ще купя това. Това е. Купих си някакви неща. Снимаме по-тихо, брат. Кажи на злед ли, че това е бил брат ми. Добре, бе, ти го каза. Деде. От Катерина, здравей. Знаеш, че с Ивон, обаче някак. Убий Катарина! Убий Катарина! Аз се убих вече. Веднъж. Браво е! Убил с Катарина! И тя ме уби после. Сега ме веднага ме убиха. бягай. Сеш там. Убиха ме. Всичко е наред. Трябва да списа малко по-шънце. И знам, получи се пак. Аре, бе, всички да умират, че. Бас, Купиш си едно много тъпо бас, нещо. хората деца. Минало се е скрил в кревата да Умират, го купна. Знам, че разлото си го купих. Някой се е скрил. Их, пак не става да добавим. Обаче, и пак получи, бе, изпърсе. А телепортът ми е готов. Учи Някакво. Не, пак не се учи. И ти мръсна Катерина. Да. Нямаме Ох. хора. Трябва да сте. Ау, майко. Не, аз съм там. Да се телепортна като съм там. Бах, тъпото е. Да стане да се телепортна. Аре, кликуе, как е толкова? Не, аз стигам отдолу. Майко. Като аз съм първи лева и долу става меленце. Отгоре аз дори не мога и да отида. Ух, ти ме даде да изпаш милионите. Аз съм отивам отдолу. Долу. Аз е много лесно от тази Катерина, бе. Але аз много малко по-пъсвам. Да сменя малко позицията, защото съм буквално много слаб на тази игра, защото я почнах преди 3 дни, ако не си забелязал. Аз какво да правя? Не съм и първи ли я? Сега ще стана и 6. Втори съм. Уф, майко, и ти толкова. Първи съм. Айде вече на мулта. О, тъпи милиони. Няма ми избягаш, бе! Няма ми избягаш, бе! What the fuck? Какви са тези, бе? Какви са тези, бе? Литоксераф съм... Много съм слаб като ксераф. И то май, защото не съм си взел пръстен за мана, което май е най-важно на ксераф. Трябва да купуваш за мана. 400. Не скупя ли мана полшанче? Ами дай нещо за мана. Той е такова... Но аз имам доста мана. Проблемът е, че бавно ми зареждат силийките. Учиха това. Ето що... Ох, майко, и райза ли би бе? Окей, има 400, така ще купя едно такова за мана. Иди И О! на... Взял ли те? И пускам да и телепорт. Еф наистина няма ми помогне никак. Бегай. Казвам ти, Еф Ох, няма. майко. Що не карам? Майко, не мога. Да кажем ли какъв Еф да ползват хората? Какво? Да кажем ли какъв Еф да ползват хората? Ignite. Много е слаб. Не, знаете, не е слаб. Там дето бих райза. Клик, Ignite е много слаб. Не е слаб, то се използва. Клик, като силнието Лусиан. Това е... Това е тази сила, дето ползва. Това е Лусиан. Стрелят толкова бързо и
че който и да пусна, да, умирам. Уф, майко, за малко, шатдаун. Дори Евдам. Гледай го! Виждаш ли колко много хора е убил? Аре, само аз не съм направил всички 4 килове, бахте нищо. Аз не съм направил нито един. Ами аз съм направил всички 4 кила на отбора. Никой не е направил, нали? Ти. 10 кил. А дай как да гледаш киловете на другите? Еми, натискаш таб, А скри махни Да, задържаш и после къде ти пише? Ами, Пише 6, 0, 2. Иначе до герой, от твоя отбор до А да, него. това например на Осиан 6, 0, 2. А дай какво е това 2 асист? Значи, Ти парачиш какво значи е? Лусиан е направил 6 убийства, 0 умирания и 2 помагания. Там какво означава помагане? Ами помагаш на някой, ако някой иска помощ и ти иска него да му помогнеш, означава помагане. Разбрах. Да помогнеш някой да убие някой. Нали? Нещо такова. Гледай, там са. Сега ще спусна старито. Ще го пробвам. Стари! Нихо пак е от... Стари! И пак да учи. Обаче не може да ми гледа. Аре, на Осиан ето не му действа. Не, Осиан как се разбира. Ама ние сега нали срещу истински хора. Да. Колко кила имаш? Вау, 4-2 умира. Само нападни. Как ще го направя? Тук съм много силни. Честно, Честно се, май имаше 30 левел. Този май беше Осиан и онзи отгоре. Защото са 30 левел сигурно. бягай от тук, махни се от Не тук. бе, аз ще помогна. Не ми помагай, махни се от тук. Мога. Махни се. Човек по Махни се средата. от тук. Абе, махни се от тук. Човек ще помогна. Абе, махни се. Окей, горе отивам. Ох, майко, ще ги убия и двамата, мога. Все май се изтърима, бе. Двама са, аз мога да ги убия. Няма да успееш. Геги са. Гестика си. Чакай малко, ще ги чакам само да дойда до търъто. Аз пък не мога ги бия и те са отгоре. Една ме убиха, не че не знам, че беше възможно да бия и един. Долу сян, матрепи, средата ти не ми даваш. Няма да умре, значи. Не успях много хубаво си ползвам от това. Ти умря, нали? Аз казах, че няма успееш да биеш. Нищо бе, щях да убия Катерина за малко, обаче то сради на стънна. Ти ли разрешаваш колата ми? С телепортвам. Телепортвам се, защото колата не е разрешава. Но махни се от тук, какво правиш? Те разрушиха колата. Махни се и двамата от тук, махни се. Мога да Аз го не убия. мога на карамон да смахне. Махни се и двама. Аз Махни се от тук, аз мога да го убия сам. Не, сега мога да го убия сам. не можеш. Мога! Как Казвам убих ти много силен. Абе, не е много силен, бе, аз мога да го убия сам. Как убих Катерина сам? Когато беше на пълно. Не си убивал сам. Добре ли се? Май да. Не си убивал Каталина сам. Ами Тя аз... те уби. Ай, дай. И ти я уби, защото сте по равни сили. И то 2 пъти тя те уби и 2 пъти ти я уби. Ти не го знаеш, защото сте по равни сили. Ох, ти наража много гадно. Не, аз си... О, ти Пусна се зад мен. Не, в средата ми е лето. Майко, за малко да Виж, умра, сега бе. е шансът ми отида вляво, нали? Да. Сега точно е шансът. Ела ти де. Аз ще купя. Не. Дял ли те? Тък му вляво да щупим. Малкия Ники
малко. А, не, с него няма да изляза. Бой! Умира! Ето си няма да го бити. Браво! Това не може да го биже. И аз, абсолютно. След малко гърмеше, мама, сам ти го казвам. Браво, умираш. Не умря. Хора в момента валили. Красни. Ами при мен сега Тодор ще излезе навънка. Брат ми в клипа да не Давай, се... знам го. Брат ми в клипа да не се чуди. Добре, спокойно. Ако трябва да заглушая микрофона, няма проблем. Ох, ти беше ма шарбове. Махнисът ми много удари от Айде, ногите. спри да мърна. Спри датко, спри всичко. Ще убия. О, имам четвърта атака. Пак аз нямам и знае, това е много гадно. Атака. Стресно. Пучалка. Да. Сета! Бягай. Аре, умрете. Ще не умира. Не, аз си бегам. Идвам! Аре, бе, той ме изгуби и аз съм го казах. Убих я. Почти сме му унищожили горната кула. Давай, А той наха цели Маля, два. хри. Как не бирай, бе? Средата аз ще отида. Окей. А дай ще си взема пуца по би. Бра. Дай купим бързо. Все пак. Можем така. Сега правим поне малко бихте. Аре, бе, Рамос, моля се това, не ма продай. Давай, Риван. Пуца в мобилите. Риван умираш. Ама си стъпи, Риван. О, майко, я бяга от това. 4, 3, 2, 1. Имам телепорт. Телепортвам с моя пич. Ай, по-бързо. Добре, О, всичко. въобще мога да убия обаче. Баце, тук съм много, казвам ти. Там трябва да ми дадат. Мънички миненци. Трябва се, реално. Сега не стоя, казвам ти. Тук нямам попреч да ги убия и те с мънички тъпи миненци. Никой нямам попреч. Освен и тос! Уф, майко, браво. Не, пускам се на огънче и си ли искаш огънче. Аре. Иван! Умира! Ей, Рамос, умира, дабъл кил. Мале, ви сте много прости, бе. Отдолу няма никой. Чакай, Лисин. О, майко, Лисин ударил. Отдолу аз ще отида сам. Сам да скупя буца в мобилите. Сега спрям за 470. Има слога на събитие. О, не. Не? Не ми харесва това. Вие да ми унищожите количката. Не. Не благодаря. Не става да ми унищожите. Не е толкова лесно. Казвам. Не е толкова лесно. Не ставате, бе. Сте вие. Куда ли се ми унищожава? Вие ли, бе? Си ли, бе? Осян. Отсила си баста, телепортване. Не. Не няма стане. Хел! Човек отдолу е Осян. Не успива. Долу вече е гигантско. Долу. Ох, не ма стреля, ако би те знае. Долу е гигантско, миле, да знаеш. Лисен. Как се разкрива само? Катерина, аз камък се бит.
Точно кога да иде, бе? Акри! Ууу! Майко! Ле, диха. Браво. О, Лусен, какво правят, бе? Знам, бе, видя ли го какъв стилен? Ви казвам, че Лусян е най-силният в игра. След Азир. Аз ще го наричам Азис. Време с пиенца, обаче няма никой само да казва. Не, това не ми харесва, пич. Това не ми харесва. Аре бе. Не се оцелих нито един път се. А песна малко. Не искам да се сбърка. Аз дойда! Чакай! Отгоре има два! Не! Що ти кажа? Майко! Той Лусян беше такова, то нямаше как, бе. Лусян гъц. Не тебе, никой не може да убие Лусян. Знаеш аз сега да убия ли истина, обаче те искат ми дойдоха направо... Някой убие Лусян е направо мега. Направо е легендари. О, листина става Аз малко. сега нямам абсолютно нито един кил заради тези силни ще. Лисин! Не затвориш изведнъж, защото нямам нито един кил. Ти виждаш ли какви са силни? Дай ти се би сам срещу този, който си. Ти се би срещу този, който си, а не срещу други, които са по-силни от теб. Отидах там и веднага. Как? Вие сумирам! Да, човека, знам какво правя. Аз използвах Ignite. Браво! Катерина! Шътдаун! Няма! Шътдаун, моля се! Браво, бягай, шътдаун. Опа, аз не спомня, аз ще забравя спомня. Аре, тук си. Уй, гледай ги, бе! Аре да мреш! Аре, умри! Беше грешка, Барейто, сказвам. Да. О, Райза! Няма да стигна. И за малко да стигна Райза. Ти за мана леджен. Прескули. Не сня така. Интересно. Да, реших. Моля да дойде. Вие попихалите къде отидете без по следата. И по следата има един, който не убива нашите. И това е точно твоята любим. Не, двама са. Аз не мога да убия двама, казвам. Аре, умри! Убих. Охрана с моля се. В коментарите я напишете какво прави буква А в лига. Какво прави буква А? Майко, то си Ще истина си едно откъде твое скочи. червенко, цикаш, някой не шути. Катерина е много малко, как мълчи да я убия? Я крие. Аре, бързо букви, активейтът. Циганска сила, активейтът. Или оцели. Сила ли ме е предало така, бе? Аре, бе, тъпа циганска сила. Така. Тъпа циганска сила. Един път помогнах на един да убие един. И няма стане. Много сигурно. Аре, би го! Що бягаш с толкова, да? Да, преби мънчките. Ох, майко, да стигам си бързо някой. Може да нещо да зарез го пазя. Връщай. Не, назад. Тука! Prepare for battle! Аре, използвах си веднага го. Кое е то? Пуснах го
съм О, 3 виж пъти. ли, мога да го шатдауна. Уф, майко. Екстерс скан е легендарен. Каскан Бог подноси колко кила ли има? Няма Бог подноси 13 кила. Мисли ни добре, бе. 13 кила. Не, 14 кила вече. Той не е много добре за мен. Yes! Ще го убия! Браво! Фига, първият Ники. Не на свет. Супер, първият Ники отигра. Не е официална игра, просто в състава. Айчо! На дясно май отиде тя. Да, По тя, нали? Ето! Спонай. Не, затя зад мен! И пуснах магийката и бягам. О, да, малко да я убия. Човек, буква не работи. Буква не работи. Защо не работи? Аз си го пуснах, тя ме бие. Как? Моля? Човек, как не работи буква? Аз си го пуснах, тя не работи. То не работи. Това няма в League of Legends. Не, у нас сфера. Shadow Shocking Core. Шоква ги, ама не работи. Така малко, се обърка. Не исках да ти кажа, че то, нали, те би трябвало да не мърдат. Те си мърдат и ме бият. Той ста. Той прави това. Аз знам къде е Катерина. Аз пък не знам защо не работи. А някой ще ми каже. О, Усян, здравей! О, Усян! Ко става, бе? Ко Здравей! става, бе? Едва му взех мънитко. Не можем, рамо трябва да чакаме на Христа. Ето е Христа. Да пазим да витеем сами. Така да бе. Тихи само да трябва. Ей, така. Ами човек, айде брал Салендър. Не бе! Ти си един снег много, нали? Ами остава и още един. Умирам. Мисля, аз нямам нищо. Айде, yes or no? Умирам. О, биго е, шатдаун! Да не, върви се, бе! Имаш ли улта? О, yes! Умирам. Аз знам! То как да не умра? Видя ли ги? Какви са луди? Какви са те сили? Да бе, бах, аз так не си го биваме. Ама... Аз пък сък му питам кой не е ботна. Айде, това ли беше от клипа? Това беше от клипа, този път да губите, ама нямаше така. Аз дадах Салендър. Надявам се, че първо е интересно. Може да лайкнете, да коментирате. Както каза, може да кажете дали Катерина е силна или не.